Аз се прехвърляме в Добрич. Добрич си има рекордьор в доброволното кръводаряване. Това е Веселин Ганев, който има зад гърба си близо 100 безвъзмездни кръводарявания. Повече сега по темата. Ето, вече виждаме. Да. Добромир, добро утро. Петромир. Добро утро. Точно така. До мен е Веселин Ганев, който има не едно, не две, не три, а 97 кръводарявания. Ние сме тук пред кръвния център в болницата в Добрич. Тук е, може би, мястото, където най-добре ще илюстрираме и той ще ни разкаже кога започна всъщност да даряваш кръв и защо го правиш. Здравейте на вас, на зрителите на BTV. Значи, кръводарявам от миналия век, да се каже, от далечната 79-та година. Първото кръводаряване беше като курсант в военното училище Благой Иванов в София, сега Любен Каравелов. И от тогава, тогава сме млади момчета, направили сме го като инициатива. След това, като отидох в армията да служа, там пък край младите момчета, които влизаха войниците като техен командир, и аз трябваше да давам личен пример, съм дарявал кръв всяка година по един и по два пъти, именно с тая цел да бъдем пример на младите момчета. Впоследствие обаче продължавате и до ден днешен сте кръводарител. Правите го поне 4 пъти в годината. Защо? Еми, за напоследък по 4 пъти, но най-често 2-3 пъти. По принцип, това, което ви казах, беше така. След това, като напуснах армията, поразредих малко, но той самия организъм го иска. Пък и аз един вид си бях поставил като за цел да правя поне тая благотворителна дейност, така да се каже, поне с това да помогна на някой, който се нуждае. Казвате, самия организъм го иска. Опишете ни какво е чувството преди кръводаряване, как го иска? Значи в по-младите, по-буйните години, когато деца казва ни вреши кръвта, съм имал случаи, ако примерно 5-6 месеца съм пропуснал да даря, защото, както вие казахте, съм дарявал по 3-4 пъти кръв в годината, на 3-4 месеца фактически, и просто чувствам някаква тежест. И е имал случаи, нали, в тила, А иначе кръвното ми е нормално. Не съм го мерял никога, освен като дойда да давам кръв. Так, като даря кръв и един вид организма ми като да се подновява, тъй да се подмладява. И мисля, че кръводаряването е полезно не само за обществото като акт, нали, и това, че ще помогнем на някой, който има нужда от кръв, но и за самия кръводарител. В предварителния разговор ми казвате, че много често тук, като дойдете в кръвния център, ви задават въпроса за кого даряваш и вашия отговор какъв е? Ами да, винаги като дойда, той вече свикнаха колежките, той да кажа, в кръвния център, нали, работим в една посока. Винаги съм им казвал, че дарявам кръв за себе си, тъй като не знам кога ще се наложи на мен пък да прелеят кръв или на някой мой близък и дали тогава пък ще имам възможност да кръводаря. И затова пак това е един от принципите ми. Като мога, като съм здрав, да давам кръв, пък когато се наложи, дано да не искате от мен да търся кръводарители, за да ми прилият на мен или на мой близък, но имало случаи, когато кръвният център се е налагало да кръводарявам за някой. Дарил съм преди 2-3 седмици и са влизали в положение хората, и така имаше подобен случай, и за брат ми оперираха го. Видяхте, чухте какво ни разказа Веселин Ганев. Той се е поставил цел до година по това време кръводарителската му акция да бъде закована на 100 пъти. На този етап е 97. Това е от Добрич. Призива и неговия е, за да спасите живот. Дарявайте кръв, тогава няма да има и търговци на кръв.
Петромира, много ти благодаря. Поздравление, разбира се, за твоя събеседник, който до година има така много висока цел, 100 пъти да стане кръводарител. Действително, неговия призив е много правилен. С кръводаряването можем да спасим много човешки животи, така че всеки един от нас може да го направи, включително и в тези дни, в които се обръщаме така с мисъл за доброто и в тези светли празници. Си мислим за това, че можем да помогнем и да бъдем полезни. Направете го и вие.